Здравейте отново на приятелите на баскетбола. Ще имаме възможност да проследим заедно срещата между Берое и Спортист Своге срещу от държавното първенство в А група. Да ви запозная и с съставите на двата отбора. За Берое 4 Илия Георгиев, 5 Максим Ванчев, 6 Петър Загоров, 7 Бойко Миленков, 8 Адриан Липиев, 9 Адриан Липиев, 12 Борис Маринов, 13 Янко Реджев, 15 Мартин Раднев, 21 Дичо Дичев, 22 Емануил Минчев, 24 Михаил Капитанов, 54 Тодор Цветанов. За съставът от Спортист 4 Калин Григоров, 5 Костадин Костов, 6 Георги Кунов, 7 Антонио Антов, 8 Емил Горанов, 9 Даниел Клечков, 11 Красимир Маринов, 12 Александър Иванов, 15 Златко Запрянов. Наставник на гостите Емил Горанов, наставник на Берое Константин Боев. Съди на тази среща ще бъдат Иван Николов от Велико Търново, ще му помага Тенчо Тенев, дежурен представител на Българската федерация по баскетбол Димитър Станчев. До мен е Васко Кифе. Васко, какви са очакванията от този двубой? Всички очакват разгромна победа с оглед на разлика в класите, може да кажем. Добър вечер на зрителите на телевизията Разгора. Да, всички очакват по-сериозна победа на нашия отбор. Надявам се наши състезатели да направят генерална репетиция преди следващия важен матч, който предстои другата седмица, като гостуваме на Дунав Русе. Надявам се на красива игра, надявам се наши състезатели с играта си да уважат хората, които са дошли тук в залата. Неприятната новина обаче е контузията на Сашо Гогов, основен баскетболист. Как стоят нещата при него? Да, Сашо Гогов получи много тежка контузия в коляното на матча от миналата седмица в Благоевград, където спечелихме с 25 точки разлика. Още в началото на матча се случи тази неприятна ситуация. В момента коляното му е подуто и очакванията са, за съжаление, неблагоприятни. По всяка вероятност той е разкъсал връзки на коляното, предни кръстни връзки. Възстановяването след така контузия е изключително тежко. Но така, оттока все още е доста голям и може би от понеделник до сряда, съобразно това как му спадне оттока, ще мине ядромагнитен резонанс, за да се изясни точно степента на уврежданията. Виждаме и ново момче в състава на Берое. Повече информация за него. Дичо Дичев. Дичо Дичев е юноша на Академик Пловдив, биш състезател на Славия по-късно. Очакванията ми са специално, моето мнение е, че всеки един състезател трябва да служи място в отбора си. И по тази причина искаме да изпробваме, да видим какво му е момента състояние, какви възможности има. А пък оттам нататък той да се пребори. В крайна сметка Берое е запазена марка в българския спорт. Било то футбол, баскетбол или какъвто и да е друг вид спорт. Всеки един състезател трябва да се гордее, че играе за Берое, независимо на какво ниво. Броени секунди до началото на двубоя. Пепо Загоров, Миленков, Алипиев, Раднев и Капитанов е петицата, с която започва наставникът на старозагорци Константин Боев. Ще видим сега кои ще скачат за спорната топка. Пепо Загоров най-вероятно ролята си на център ще скача заедно с 12 номер Александър Иванов. Всички наистина очакват победа за Берое и то убедителна, и репетиция преди следващият кръг. Пепо Загоров спечели топката и първа атака. Мартин Раднев сам под коша. Споменахте за предстоящият мач с Дунав. Това ли ще бъде един от основните съперници за първото място, поне по резултатите до момента, а и като състав, и като възможности, като потенциал? Значи оказа се, че след първите няколко кръга, след като се изиграха няколко мача, стана ясно кой отбор какви възможности има, и така към днешна дата, към настоящия момент,
моментното състояние на силите показва, че нашия състав, който е временен лидер в класирането, ще има най-големи трудности с отбора на Дунав Русе. Сега искрено се надявам, нали, ние безапелационно да бъдем първи, но в крайна сметка, нали, да дадем шанси на другите. По-добре ли е това, че срещаме Дунав първо като гост по програма и след това евентуално ще може да разчитаме на победа с по-голяма разлика? Значи в момента баскетболното първенство като цяло е системата за провеждане на първенствата в баскетбол, не само в България, но и в световен мащаб е най-либерална и дава възможност на най-добрите действително да спечелят това, което заслужават в края на всяко едно състезание. От тази гледна точка тази година шампионата ще завършва с плей-офф. Плей-офф, тези, които се класират на първо, второ, трето място, нали, и четвърто ще разиграват най-накрая титлата в А група. И от тази гледна точка няма особено значение кой кога срещаш. Има значение за това да завършиш на възможно най-добро място в подреждането, за да имаш домакинско предимство преди финалните плей-офф. Какъв е регламентът? По колко срещи ще се играят тези полуфинални срещи? Полуфинални и финални, 2 победи от 3 мача. Другото, което трябва да споменем е, че Алипиев започва старта от птица, бързо се наложи заедно с Мишо Капитанов в този баскетболист. Лечи си, че има голям потенциал и в неговата игра. Потенциал му е наистина така сериозен и въобще като цяло повечето състезатели, не повечето, ами без изключение в нашия отбор имат сериозен потенциал да играят баскетбол на много високо ниво, на ниво национална баскетболна лига. И наистина мястото на нашия отбор е в националната баскетболна лига, някакво да се лъжим. Той не е случайно е тук при нас, той е при нас, защото може. Това значи ли, че си мечтаем следващия сезон евентуално за участие в националната баскетболна лига? Знаем, че всяка година се решават тези неща в последния момент. Именно за да не се решават в последния момент, ние сме си поставили ударно да работим и без това стартирахме сезона без пари. Искаме да създадем баскетболен клуб, който е обезпечен като организация, като структура и като възможности на самите състезатели. Пропуск сега на Миленков. Иначе резултатът е 5-0 след 3 точки на Адриан Алипиев и 2 на Петър Загоров. Иначе първи фаул за Загоров. Споменахте за финанси, чисто като спортно-технически потенциал според вас отборът сега на кое място евентуално би завършил? Има ли отбори, които са от неговата класа в националната баскетболна лига? Значи на пръв поглед ние сме много близко до националната баскетболна лига, но ние му отстъпваме в най-вече като структура, като организация, като тренировъчен спортно-технически режим. Нашата класа на състезателите обективно е много близка до състезателите в националната баскетболна лига. Даже така, моето мнение е, че точно този отбор с 2-3 попълнения би играл съвсем успешно в националната баскетболна лига. И то не звучи престрастно, но може би наистина. 8-9 цигулка, да. Ето аз наблюдавам първия момент така, въпреки че състава, противниковия състав е така, не е имел в българския баскетбол, залата малко след като започна да, понапълни се залата. Има и Агицка, която подкрепя също бурно отборът на Берое. В същото време наказателни удари изпълнява номер 6 Георги Кунов. 5-3 резултата. И постепенна атака. Мишо Капитанов, който е един от най-постоянните играчи. Току-що влезлият в игра. Илия Георгиев, това трябва да е
може би не спортсменски фал според мен. Лично твоето мнение, беше с неспортсменски фал? Не, нашите състезатели имат задача да играят атрактивно. Не само да вкарат топката, но и да я забият. Именно поради тази причина идват толкова много хора вече на баскетбол. И искат да видят атрактивни изпълнения, динамика, бързина, моментални решения. Неща, които практически имаме възможност да им ги покажем. Да, със сигурност има състезатели, които могат да го направят. 6 на 3 стана резултата, след като Илия Георгиев успя да реализира един от наказателните удари. Опит за преса. И тук още едно интересно решение, може би пас алеуп с земя. Не, той тръгна да подава на Раднев и Раднев беше покрит своевременно и заради това вече изтръвайки топката успя да я насочи към Адриан Алипиев, който така успя да пробие хубаво и да вкара 2 точки. 5-та точка за Адриан Алипиев и 8 на 3. Четвърти фаул. В опита си да играят агресивно защита, доста фаулове се натрупаха, което е нормално. Значи смисъл е да играеш агресивно и да не натрупаш фаулове. Явно не сме подготвени за това ниво. Затова преминаваме през една стъпка по-надолу. Двата наказателни удара са реализирани от Златко Запрянов. Първи 2 точки за него и 8 на 5 е резултата. 6 минути и 11 секунди до края на първата четвърт. Мишо Капитанов сега най-вероятно ще потърси комбинация с Илия Георгиев. Пропусна първият път и все пак успя да овладее борбата и да реализира 3-та точка за Илия Георгиев. Илия Георгиев е типичен пример за това каква е разликата между нашия отбор и между Националната баскетболна лига. Ама точно типичен пример. Ще ви обясня защо. Илия, ако е така симулиран максимално добре финансово, той няма да си губи времето по цял ден. Ще се занимава активно с баскетбол, активно ще дига щанги, активно ще трупа мускулна маса. Просто ще си го прехвърля. Да, има си ги природните дадености. Да, и просто ще стане най-добрият център в България. Но за наше нещастие, нали, ние нямаме възможност това нещо. Нямаме това нещо да го направим, затова, нали, Илия показва талант. Единствено. 3 точки реализира Златко Запрянов и намали разликата само на 2 точки, 10 на 8 и възможност за равенство. Стрелба от тройката, крива Мишо Капитанов. Изнася топката и много добро раздаване тук. Нарушение на номер 5 Костадин Костов. Личи се, че търсят атрактивните отиграни още от първите минути и настроени са така позитивно баскетболисти на Вероя, но може би първо трябва и да натрупат малко разлика. Аз се радвам, че в момента така направихме доста грешки и недобри изпълнения. И именно по тази причина, защото в момента играем срещу Своге, не играем срещу Лукойл. Малкото е интересно и за публиката. По-оспорване за сега двобоя. 10 на 10. Равенство. Липиев сега фаулиране от номер 9 Даниел Клечков. Номер 9 Клечков е обзирано първо лично нарушение. И така отборните нарушения на спорти стават също 4. Бележи Липиев, 6-та точка за него. Ще има възможност да реализира и вторият наказателен удар. Вкарай вторият и 12 на 10. Янко Редже влиза на място на Мартин Раднев. Този матч ще даде възможности на повече момчета да поиграят. Би трябвало да е така.
Би трябвало. Нека всеки да покаже защо е на терена, защо има смисъл от нашия отбор. Сега е индивидуален пробив на номер 9 Даниел Клечков. Първи 2 точки за него и 12 на 12. Ново равенство. Много нарушение и няма да има наказателни удари и топка. Не след... Не, ще има. След отборно решение, да. Пети отборен фал всъщност и 2 наказателни удара ще изпълни Мишо Капитанов. В същото време Много важен, оказва се, че Мишо Капитанов е много важен състезател на позиция 1 за нашия отбор. Той не само организира играта. показа го наистина един от състезателите, които наистина показват най-добри игри от началото на първенството. Барометър е и примерно ние имаме така един слаб матч, в който той се представя под нивото си. Може би оттам дойдоха по-големите неприятности. Предполагам гостуването с НСА. Да, направо не ми се искаше да го казвам, но успяхме да загубим. Така, влезнахме с 10 точки разлика в наша полза 2 минути преди края и успяхме да го загубим. Просто, да ви кажа честно, талант се иска за това нещо. Така, това от тия матчове, дето не искам да се спомням. Отново Липев много хубаво се намърда под куча и успя да... Нова успешна стрелба от тройката и 15 на 15. Оставяме като че ли да стрелят от тройката състезателите на Спортист, които още взето може би нямат и друга алтернатива, освен стрелбата от далечно разстояние. Малко повече ги притискаме и като ги притискаме така играят малко по-хаотично, гостуващия отбор играе малко по-хаотично и търси в края на времето за атака, търси стрелба за техен късмет до момента. Сега им върви. Да, им върви. Аз така мога да предположа, че в момента, в който им свърши късмета, разликата ще скочи за една минута с... Толкова хора. Аз искам да благодаря на телевизия Стара Загора, че дава изява на нашето мероприятие, показва го и така, вижте, просто играем, пак повтаряме, играем срещу Лукойл, не играем срещу Левски, не играем срещу второразрядни отбори и въпреки всичко нашата зала е пълна. Представям си какво ще стане, ако играем в националната баскетболна лига. Със сигурност тогава в залата ще се къса по селовете. Иначе нови 2 точки на Илия Георгиев и 5-та точка вече за него. 17 на 15. Крачки са отсъдени сега на номер 15 Златко Запрянов от съставът на Спортист. Може би в края на тази първа четвърт ще се опита да дръпнат малко в резултата съставът на Берое. Липев много хубав пас и тръгна застрашително, като че ли да забива от голямо разстояние. Малко беше, ако трябва да бъда обективен, малко далеч му дойде коша. Да. И добре, че имаше нарушение. Марчин Раднев се подготвя отново да влезе на мястото на Липев този път. 17 на 15. Илия добре се включи. Той така има... Много често говорим за него, ама така той е хубаво момче заслужава. Значи той има следния проблем. Когато играе на това ниво, в А група, много малко отбори могат да изправят срещу него високоръстов състезател, с който той да се натиграва.
И от тази гледна точка всички състезатели, които той пази, са му съответно неудобни. И така съответно са по-бързи в краката и на него му е трудничко да ги следва, да ги гони, да ги пази по възможно най-добрия начин. Значи аз съм сигурен, че Илия играли в Националната баскетболна лига, просто ще бъде фактор. Със сигурност, като ръстове данни, най-високият баскетболист. И другото може би е честите контузии, ако успее да ги преодолее. Да, при него израстването по-височината, така израстването е свързано с един допълнителен прешлен. Мисля, че се казва спина бифида. И така надявам се да е здрав. Да си не е здрав, той си не е местен състезател. Повечето от състезателите наши са местни, не са преходящи, или пък ако са преходящи, са останали в Стара Загора, деца вика завинаги с идея, нали, и с... Раднев грешка, неприятна. За сега не успяват гостите и нарушение на Миленков, ако не се лъжа. 19-16 за сега е резултата. 1 минута и 50 секунди до края на първата четвърт. Всъщност нарушението беше на състезател от гостите. Хаотична първа четвърт. Голямо желание от нашия отбор да задоволи публиката. Голямо желание да покаже на високо ниво и съответно грешки. Да, опитват се всяка атака да стане по съвършеният начин с хубави пасове, ако може с забивки, което разбира се не винаги се получава. Другото е, че доста състезатели влезнаха на площадката, дава им се възможност да играят. Това е целта, не. Пепо Загоров се появи отново на площадката на мястото на Илия Георгиев. 1 минута и 39 секунди до края на частта. 21-16. Пропуск сега за номер 15 Златко Запрянов от съставът на Спортист, но топката отново ще бъде в полза на гостите. Мишо Капитанов предугади този пас и сега много хубав бърз пас и сам е Раднев и забива. 3 срещу коша. Много атрактивно. Всъщност заслугата изцяло е на открадната топка и на пасът на Мишо Капитанов. Да. А и бързото изтегляне, разбира се, на 3 състезатели, които тръгнаха да играят в атака. Сега открадната топка, възможност за нова атака вече в последната минута. Хубав пас и нарушение срещу Пепо Загоров. Раднев типично като млад състезател момчешки така направи няколко грешки повече тази четвърт и той ги направи просто от желание да покаже какво може. Да. Пепо Загоров е точен при първият наказателен удар. Бележи и при вторият и разликата постепенно се увеличава. 25-16. Колебливо не влезе този път тази тройка, иначе процентът наистина от стрелба от тройката на гостите ще да бъде впечатляващ. Мишо Капитанов сега връща към Янко Реджев, който пък подава от своя страна. Пепо Загоров пропусна първия път, добре, че успя да овладее. Колебливо изпълнява наказателните Пепо Загоров. Така наблюдавам и по време на тренировка. Има нещо, което трябва да доизкусори. Особено когато е под напрежение. Бележи сега Пепо Загоров при първият наказателен удар и ще има възможност да реализира
И вторият най-вероятно ще успее. За голяма радост му опровергава 100%. 4-4. Ето, в момента, в който ви кажа, че изсърват една стрелба далече, разликата стана 10 точки. 27-16. Интересна стрелба и кош на номер 11 Красимир Маринов. Последната атака обаче ще бъде за Бероя в първата четвърт. Мишо Капитанов пробива сам и прекалено атрактивно се опита да извади топката. Има малко време да вземе въздух, според мен. Той изкара цялата част, направи няколко грешки. Просто трябва да вземе въздух. Една секунда преди края на частта нарушение, което ще прати на линията на наказателни удари. Номер 11 Красимир Маринов и ненужен фаул на Янко Реджев една секунда преди края. Ами то се получава това нещо, защото Янко Реджев, това е рутина и получава се с неигра практически. Ако той е един състезател добре завърши първата четвърт. Да, Янко Реджев няма много играви минути. Да, и миналия шампионат. В минутите, в които играе, да покаже всичко. А сега отново публиката ще бъде забавлявана от танцова формация The Scary Shadows. Аплодисменти от залата за танцова формация The Scary Shadows и ще бъде даден старт на втората четвърт. 27-18 резултата. Топка за Спортист Своге. Крак и топка. Топка за Берое след грешката на... И много интересен пас. Сега ако последва нов и трябваше да бъде просто малко по-точен този пас. Да. И... Иначе забеляваме, че Спортист Своге се опитват да я налагат преса, но до сега доста неуспешна, което улеснява атаките на Берое. Ами ти, ако трябва да бъда честен, играят доста прилично за... Така аз очаквах по-слаба игра от тях. И там има доста млади момчета, които искат да се докажат със сигурност. Да, приятно впечатление ми направиха първата част. Честно казвам. Бележи и при вторият Мишо Капитанов и 29-18, 11 точки. Авансът на Берое. Затруднени са при организирането на тази атака и стрелба от много голямо разстояние. Сами Алипеев на тройката и бележи. 2 точки му записка. 2 точки. Няма го Сашо Гогов, но може би другите сега ще имат възможност да покажат стрелбата си от тройката. Значи... Миленков най-вече.
Наблюдавайки играта, не се притеснява да стреля от средна и далечна дистанция Липев и отново е точен. Класен баскетболист със сигурност. При нас няма слаби баскетболисти, за втори път. Дюран, няма смисъл. И отново той след хубава асистенция на Мишка. За него мога да кажа следното, понеже аз много настоях той да дойде. За него мога да кажа следното, той е изключителен режимлия. И състезател, който не сам спазва режим. Той, примерно, днеска беше на щанги. Разбирате ли? Значи той... Много бързи атаки. Да, темпо. Темпо, въпросът е да ни вкарват. 14 точки на разликата. И сега наистина като резултатност доста добре се движи отборът на Берое. 37 точки за по-малко от 13 минути и сега много добра борба в защита. Успя все пак в крайна сметка. Тук едно невнимание, в крайна сметка. И, това на английски е bad call. Нали, лошо обаждане на съдията. Ще обясня защо, защото нашите състезатели се откъсват и имат възможност да завършат контратака атрактивно. С това отсъждане, което въпреки че е в наша полза, практически спира устрела на нашия отбор. Да, вие споменахте, че има такива разпоредби на съдийски семинари да се оставят в тези ситуации наистина играта. Да, но понякога, нали, аз като бивш съдия мога да кажа, че понякога въздуха излиза през свирката. Така че, нали, проблем е ако съдията го прави тенденциозно и като метод и начин на отсъждане на събитията на терена. Но практически, ако осъзнае грешката си и пропусне следващия път, ще бъде, нали, примерно ще ми се издигне в очите. Прекъсване за наставникът на гостите Емил Горанов. 37 на 23, 7 минути и 35 секунди до края на втората четвърт. И възможност за увеличаване на тази разлика. Бях почнал да говоря за Адриан Липев. Значи той, като, така да се каже, като е режимлия, така леко му трябваше малко повече време да си пасне с момчетата, да се опознаят. Къса. Браво сега на Пепо Загоров и ако завърши с кош, да. Миленков с 2 точки. 39 на 23. Браво за това спасяване. Беше много трудно. Да. Всъщност той стърва топката и така беше хубаво да я спаси. И отново Ребусът стрелба от тройката, но неуспешен. И Мишо Капитанов успяха все пак да му отбият топката и сега ще има ли бърза контратака. Не успя да завърши. Надцени възможност и сега 3 на 1. И кака... хубава атака, не се много атрактивна и за пасът, и за завършването. 41 на 23. Може би най-атрактивната атака от началото на срещата. Радвам се, има и запалянковци, които така започнаха да... Увеличава се публиката, наистина виждат се нови лица и със сигурност, когато отборът среща и по-сериозни съперници, залата ще е още по-пълна. Значи сме тръгнали на прав път. Затова и споменах дали се мисли за евентуално участие в Националната баскетболна лига, защото наистина и публиката в Стара Загора заслужава. Заслужава, да. Както дамският тим заслужава да гледа баскетбол на високо ниво и
Иначе поредната бърза контратака, завършена по атрактивен начин и вече като че ли без да забележим 20 точки вече стана авансът. Все по-трудно намират решение за атакуване на коша гостите. Отново стрелба от тройката. Неуспешна и трета поредна атрактивна образцова контраакция. Може би тази преса и тези грешки. Миленков си е поставил за цел да победи Капитанов на асистенция. 45-23. В нокдаун са може би гостите и сега отново пропуска с борба в защита на Раднев и възможно за нова контратака. Хубав пас този път наистина на Миленков. Отново Мишо Капитанов прави вече атракции за публиката. Видяхме го така и срещу Академик Пловдив в края на матча и отново много интересно подаване. Трябва да влезе тази стрелба. Не е хубаво, че борбата в нападение отново е взета от Пепо Загоров. Миленков и нямаше ли нарушение тук? Чиста игра показват съдиите. Тук пък може би имаш също нарушение, спестено. И коси фал. Отново Адриан Липиев. Илия Георгиев отново влиза на площадката, сменя Пепо Загоров. 47-23, 4 минути и 27 секунди до края на втората четвърт. Иначе един наказателен удар ще изпълни Адриан Липиев. Липиев пропуска и може би и нарочно. Видя, че Раднев тръгва да играе за тази топка. Може би нещо като заучено изпълнение. Прави се често в края на двубоите. Тук нетипично малко с оглед на това, че е втора четвърт, но отсъдени са секунди. Не секунди. Отсъдиха носена топка. Когато един състезател не натиска топката пред дрибъл, а я подфаща долу и я обръща в ръката си, това се казва носена топка. Това е нова тенденция в баскетбола и дадоха ход на такъв род отсъждания да се толерират от съдиите. Така, не знам защо, защото според мен не може. Винаги, когато топката ти падне по-ниско, нормално е да го има и това движение. Този фаул не беше много заслужен, защото Илия се препъна леко. Аз точно за това казвам, разликата между А-група и Националната баскетболна лига много простичко и елементарно може да се види при Илия. Просто този човек, ако започне да тренира, ще бъде фактор в българския баскетбол цял. В смисъл, не че не тренира както трябва, но ако тренира като отборите в Националната баскетболна лига, с възстановяване, с лекарства, с 100% 49-23 стана преднината. 3 минути и 56 секунди. Нова смяна. Борко Маринов се появява на мястото на Бойко Миленков. 49-23 е резултата и първи игрови минути за Борис Маринов. Постепенна атака. Не остава много време. 10 секунди. Ще има стрелба отново от тройката и нов пропуск. Явно няма други решения за организиране на атаки, освен стрелба от тройката за момента. Гостите Раднев, залъгващо движение, хубаво подава към Липиев, който обаче пропусна от тройката. 49-23. И отново стрелба от тройката ще има, този път успешна на номер 8 Емил Горанов. Втора тройка за него.
Жалко, че не успя само да завърши тази атака Мишо Капитанов. Браво сега за играта в защита на Алипиев и отново Мишо Капитанов. Затворен е този път. Хубав пас към Мартин Раднев. Играят вече атрактивно и много чиста стрелба от линията за 3 точки на току-що влезлият Борис Маринов. Първи 3 точки за него. Маринов. Знаете ли, с фамилията Маринов мога да кажа нещо. Значи, брат на Борко Маринов е Павел Маринов, който в момента, освен че играе за Ямбол, нали, така основните състезатели на разширение национален отбор на България. И трябва да ви кажа, че така голям ние го бяхме взели в Стара Загора. Просто ако имахме възможност да го задържим, 100% щехме да го задържим. Той искаше да остане момчето в Стара Загора. Да, той е завършил и Тракийският университет в Стара Загора. Има сантименти към Стара Загора. Тодор Тошко Цветанов, капитанът на отбора, влиза на мястото на Мишо Капитанов. В същото време Миленков влезна на мястото на Мартин Раднев. 53-26 е резултата, 2 минути и 15 секунди до края на частта. Крачки на номер 15 Златко Запренов. 53-26. Доста голяма е разликата. Тошко Цветанов за първи път ще има възможност да организира атаката. Сам може би ще стреля от тройката и жалко, че не влезе. Не беше подготвен за... По принцип Тошко е много опитен състезател и той е много добре... Може би много... Да, можеше да цели. Иска да кажа за Тошко Цветанов, че е състезател, който много добре разбира, чете играта. И практически сега с влизането си той беше наясно, че не трябва да я стреля тая топка. Но ситуацията беше такава, че да се стреля. Нали? И той се поколеба. Да, поколеба се, но в крайна сметка я стреля. Да споменем, че Тодор Цветанов вече показва успехи и на треньорското попреще на една от гарнитурите в школата на Берое. Момчета, които много бързо се браха, вече постигат и победи, което е много похвално. Темата за детската школа в баскетболен клуб Берое е много така дълга. Аз ще позволя ще си позволя да я коментирам второто полувреме, защото така е по-дълга и искам да споделя своите мисли по този въпрос. Само мога съм благодарен, че практически хората, които най-добре разбират баскетбол в момента, са треньори при подрастване. Да, че се занимавате с тази дейност. И много перфектна асистенция, перфектна. Страшен пас. И Борко Маринов с нови 2 точки за него. До момента с 5 точки е Борис Маринов. 58-31. Няма време, ще завърши така тази част с чадър. След като Илия Георгиев успя да блокира стрелбата на състезателят от спортист. 58-31. 58-31 е резултатът на почивката. Разделяме се за кратка пауза, след което ще се върнем отново в общинската спортна зала за срещата между Берое и спортист Своге.